габровец, който да не знае къде се намира градинката с мечето, или пък да не е чувал фразата да се срещнем до мечето? Сигурно има. Той е на 2 или на 3. Още не може да говори, често ръмжи като малко мече, тропа с крак и се сърди. Лятото тича боса, зимата се търкаля в снега, ядосва майка си или я кара да сияе от щастие. Но той, малкият габровец, без сам да разбира, неизменно е там, в градинката с мечето. Кака му и батко му също са там. Целуват се и мислят, че е тайна. Там са майка му и баща му, защото имат среща с приятели или неща за казване, а баба му и дядо му дори си имат любима пейка. Да, градинката с мечето е едно от най-предпочитаните места за среща в Габрово от десетки години насам. Мечето е емблематична фигура за няколко поколения габровци. Те го помнят като мястото на първата им снимка с лента отличник, първата им любовна среща, сборното място преди най-вълнуващите екскурзии или просто като повод да се събереш с приятели. Самата градинка до днес е най-предпочитаното място в града за отдих, както от млади, така и от стари. Очарованието на мястото пленява, успокоява и вдъхновява. Усещания, които трудно може да ти осигури друга част от градската ни действителност. Градинката с мечето е както повод да бъдем заедно, така и повод да обичаме, а обичта е грижа. Ето защо мечтаем да вдъхнем още живот и дух на това прекрасно място. Да съберем пари за един работещ, цветен и пеещ фонтан, за нови лилии в езерото, което има нужда от помощ, за потомство на емблематичното мече и още много неща, които да се превърнат в предпоставка за безброй красиви спомени на габровци и гости на града. Станете част от сбъдването на тази мечта. Дарете от сърце за вашето място в сърцето. Търсете знака на кампанията и дайте знак, че ви пука.